Заедно в земеделието, мащабната демоплатформа на Еурали Семена България, представи в село Безводица, област Добрич, портфолио в Царевица, Слънчоглед и Сурго от висококачествени хибриди, подходящи за условията на региона. При голям интерес от страна на фермерите в Добруджа, Еуралис демонстрира познати и нови хибриди от уникалната селекция Tropical Dent и Root Power в Царевица, а също и високодобивни слънчогледови хибриди, конвенционални Clearfield и Clearfield Plus. Днес се намираме на полето в село Безводица на любезните домакини за КПО Безводица с председател господин Кольо Великов. За втора поредна година създаваме това събитие, което има много голям успех. На българските фермери показваме абсолютно всички хибриди, които Еуралис Семена представят от своето портфолио на българският пазар, а именно Слънчоглед, Царевица и Сурго. При Слънчогледа днес акцентирахме върху основните хибриди, които са най-продавани и най-търсени на българският пазар, а това е хибридът Бела, конвенционален хибрид, високодобивен, високо съдържание на масло. Характерна особеност за този хибрид е, че са ниски растения, генетично устойчив на синя китка до раса G и над G. Хибридът Бела е най-продаваният хибрид от конвенционалната технология в Европа. В Clearfield технологията отново днес представихме хибридът Terames, който последните 3 години е лидер в своята група по зрялост, а именно средноранната. Характерна особеност за този хибрид е, че от групата Oermaster на Еуралис Семена, която обединява хибриди, генетично устойчиви на високи раси синя китка. Хибридът Terames е флагмана в своята група, един от най-търсените хибриди в тази група, както казах. Генетично устойчив на висока раса синя китка, много добър фитосанитарен профил, устойчив на климатичен стрес, абсолютно подходящ за всички почвено-климатични условия. В групата на Clearfield хибридите днес показахме още един нов хибрид, който се очертава също така да стане номер едно в тази група. Това е хибридът Generalis, който се характеризира с много бърз начален старт, с много дебело стъбло около питата, което позволява да не се причупва питата. Много добър фитосанитарен профил. Това е хибридът, който е най-толерантен към хербицидите. Не проявява никаква фитотоксичност. В групата на Clearfield-ите той е номер едно по толерантност. Друга характерна особеност е формата на питите. Тя е малко по-тумбеста. Семките са еднакви от единия край до другия, еднакво съозърнение, което гарантира много висок потенциал за добив. Също така е подходящ както и за интензивно, така и за екстензивно земеделие. Не е претенциозен към почвите. Следващият хибрид, който също така се представя отлично, това е хибридът Genesis. Той е от новата генерация, Clearfield Plus. Характерно за него е, че има много добър фитосанитарен профил и тази година, която беше до момента доста дъждовна, при него се наблюдава едни много добри пити, добре озърнени, никакво наличие на болести. Характерно особено за този хибрид е, че растенията, че са по-ниски, не са склонни към полягане и е генетично устойчив също така на висока раса синя китка до G и над G. При Слънчогледа новите предложения, които предлагаме на тази демонстрационна арена, това са хибридите Historic, хибридите Caprice, Loris, това е в сегмента Clearfield плюс фолиото. Смея да твърдя, че Еуралис има доста гъвкаво и пластично портфолио. Готови сме да отговорим на всякакви предизвикателства от химичните компании, да предложим на българските фермери хибриди, които са адаптивни на всички климатични условия в цялата страна, които са непретенциозни към всички различни почви.